Какво? А, да се уригвам. А, бащата ли знае да се уригва? Не, той знае как се уригва крум. Ми, значи крум може да те научи. Ама и тати знае. Кроме, обясни как се уригваш. Е? Кебаб. Оу. Ти обичаш кебабче. Ти обичаш зори. Ти обичаш крум. Ти обичаш джуравки. Ти обичаш зори. Ти обичаш мерили джуравки. Ти обичаш кромки. Ти обичаш хладилник. Ти обичаш пик. Ти обичаш картина. Ти обичаш стъкло. Ти обичаш бобречко. Ти обичаш панел. Ти обичаш... Аз обичам две маймунчета. Ти обичаш кафе. Ето, Крум не го може това. Кое? Едновременно да се оригне и да хлъцне. А сега кой се оригна? Аз. Ти хълцаш. Айде. Ти обичаш... Айде пак. Мога пускаш ли клипче? Не. Ти обичаш пипи. Ти обичаш... Ти обичаш... Белесливи панталон. Ти обичаш